Yo, what's up, guys? Днес ще правим лайв реакция на Торино и Пашата и Тони Стояло, бедни и богати. Защо? Защото ме накараха. И не съм започнал много време. Anyways, 3, 2, 1. By the way, first listen. О, бита! О! Това е тази бахла, е! Кой е бита? бедни и богати. Живота има бедни и богати. Много шмати, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали. Помня ясно за какво сме си мечтали. Живота има бедни и богати. Има много шмати, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали. Помня ясно за какво сме си мечтали. Не ми обяснявай за кеш, изкарал съм го с много труд и пот. И всяко едно постижение струва ми скъпо в този живот. Гледаш червено Ферари пред къщи и казваш мафиот. Абе, идиот, живота ми не е на автопилот. Тръгнах от нулата, знам, че боли да изпълнявай да си добре. Ако лада и отбора кръга, аз ги преминах, брат, и девете. Не дей да ме мразиш, че купил съм на жена си чисто ново броше. Но жена ми нямах нищо, в мене повярва, в месец кле. Сутринта излизам с AMG63. Но бил съм с Continental Bentley. Вечерта с Competition ми M3. Отгоре до долу облече съм в Fendi. Живота има бедни и богати. Има много шмати, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали. Помня ясно за какво сме си мечтали. Живота има бедни и богати. Има много шмати, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали. Помня ясно за какво сме си мечтали. Много мизерия и много уроци научих за моите години. За имоти, пари и коли, прескачат се даже и кръвни роднини. Живота направи друг, но аз не желая да съм като тях. Защото нямах нищо и нищо на никой не съм взел на този свят. Вървях през тунелите, нагоре катерех и планините. Нито веднъж на приятелите ми не съм им заглеждал жените. Искам да ти кажа и чуй го внимателно и запомни го. 1+1 е равно на 2, но ти избра ножа и в гърба ми заби го. Предателите нямат място на масата. Нямат място и до мен в класата. Хейтера си го изяжда омразата. Не ме сравнявай с те, че тук няма базата. Живота има бедни и богати. Има много шмаки, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали. Помня ясно за какво сме си мечтали. Живота има бедни и богати. Има много шмаки, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали. Помня ясно за какво сме си мечтали. Хард, Тони Стояло. Мужхара. Това беше толкова пик. Потече бяла сълза по кръга. Ей, йо, какво? Искам да благодаря на Торино, на Пашата и най-вече на Тони Стояло, че направиха този хит сингъл. Респект. Респект. Ето, на къде идва, отива музиката на България. Музиката ни е в европейския стандарт. Благодаря ви, Торино. Благодаря ти, Паша. Паша. Благодаря ти, Стояло. Чакай. Какво е Gucci Forema? Айде, чао.